Малка загадка. Тази люлка използва простия принцип на равновесие. Когато от едната страна детенцето натежи, другата страна се вдига. Обаче да забележим, че ако натиснем едната страна, люлката остава в тази позиция и не се връща в равновесната си позиция отново. Ако натиснем тази страна, същият ефект се повтаря. Защо? При положение, че двете страни са еднакво тежки и би трябвало да застанат в равновесната позиция, от която тръгнахме. Загадка.